Така, само секунда, автоматичен фокус. Окей сме. Здравейте, казвам се Кристиан Златков. Днес съм дошъл да покажа какво мога, на какво съм способен. Минах през доста тежък път, тежки тренировки, но мисля, че съм готов за днешното предизвикателство. Женеш ли се подготовката? Значи, тренирам 3 пъти седмицата, по 3-4 часа. Някой път се налага и дворазови да правя. Тренировките в нашия спорт са много тежки. Големи натоварвания, възстановяването е трудно. И общо взето всеки се оправя както може сам. Добре, ти мина през силов трибой, сега пак си в стронгмена. Къде ти е страстта или викаш няма такова нещо? Всичко е яко дигане. Силовия трибой започнах, защото ми харесваше да дигам тежко, но силовия трибой мога да кажа, че ми беше основата в стронгмена. Но любимия ми спорт и аз обичам стронгмена, много кефикът спорт. Това е истински спорт за мъже и показва наистина колко си здрав. Очакваме опита да започне всеки момент. Готови! Начало! Падай! Аплодисменти за Кристиан! Дай! Както знаете, тази дисциплина е за време, така че той трябва да е максимално бърз. Виждам, че шофьора на камиона се усмихва, защото това е как стрелката на километража подскача. Край на опита, очакваме време от съдиите. Пълното разстояние. Майстро музика. Дай! Добре, бързай! Не бързай! Дай! Аплодисменти за Кристиан. Ето го и се чувава по трасето. 35! Още мъничко. И това е финал на опита на Кристиан. Пълната дестинация. Очакваме време от съдиите. 42.00! 42 точно. Всеки момент ще започне опита на Кристиан. Начало! Човека направо си тича. Доста бързо. Аплодисменти! Първо връщане. Очаквам време. 51 секунди и 18 стотни е времето на Кристиан Златков.